Днес ще ви показваме рунтур на нашия двор. Нали, Санчи? Да. Че започваме. Но чакайте, хора, сега ще продължа само, трябва да си обърна камерата. Обърнахме я. Okay, let's go. Покажи люлката. Те не виждат, защото е тъмно. Не си виждат. Това е много яко на камерата. Това е лапа. Ето и Саня, без светлина. Ето едно от любимите ми неща и именно храната. Ще ги ям, когато има... Ще ги ям, ако има чеснов сос. Домашен. Сега търси Нора и ние не знам къде е Нора. Нора! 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 Няма я Нора. Ето го моето колело. Силно Нора се изгубила. Как знаете? Както ви казах, колелото ми няма седалка. Между другото, хора, като гледате това колело ми е без седалка, защото аз имам друго колело. Както знаете, тук ни е външната мивка. Не можем вътре обаче. Аз съм много. Да. Защото ми се пикае. Добре, ти бе. Аз през това време ще правя малко рунтурче. Не, ела тук е звънка. Не мога. Тук. Да, ама те искаш такова. Тук и хора.
Може да си го купите. Може да си го купите. Много хубаво. Е такава голяма дъска. Който май пак е отчул. Механа. Като моята фамилия, защото моята е в Станчеви. И отзад. Тук има лейчица. Тук има от тези, които ви ги препоръчвам да си ги вземете, много са вкусни. Айстел. Аз съм по тези панчалки. Много гоши. Ети е Санчето. Нашия главен герой. Що си така тъжно? Не мога да ям. Що така не можеш да ядеш? Защото не мога. Не ти дава да ядеш? Да. Що? Така. Защото не е готова храната ли? Не. Защото не трябва да ям 2 часа. О, верно. Що ми стопа гадо? Тук е на Саня... Кухнята. Да. Тук е леко вратичка има. Аз много обичам да готвя хора. Ама аз сега не мога да... Черето. Мислех, че е много. Ама много мисля, може да се е изгубила. Утре ще трябва да правим патрул. Ето е Санчето. Сега влизаме в главната част. Това е дивана. Има печко. Телевизор такова. Това е мивката, главната мивка. Само да ви Хладилник. кажа, много тихо, че имахме едно животно и той умря. И се казва Бети. Много тъжно. Това е храната. Айде сега малко чипчиче. Ням. Дай аз малко да снимам. Виждаш се. Ето малко. Перфектно. Така се виждаш. Сега не се виждаш. Децата отидаха ли си? Да. Да. Ние с това се прибрахме. Което аз ще обработвам. Абе само малко изсипахме. Те пак сте забрали. Това е от мен хора и от Санчето. Чао, чао!